Една нетрадиционна коледна приказка, в която дядо Коледа тръгва не от Лапландия, а от Созопол. Ако ви звучи стряскащо, ще ви успокоим. Мои гости са авторите на книгата Коледна приказка Тайната на дядо Коледа, Йоланта Стефанова и Ясен Иванчев. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Дядо Коледа тръгва от Созопол. Доста интересно звучи. Ами да, те по принцип доста хора са тръгнали от Созопол. Ние самите не сме от Созопол, от София сме. Но както много софиянци сме влюбени в града и може би се досещате, че при една от нашите коледни почивки решихме да напишем тази книжка, просто ни излезе така от сърцето. И така, дядо Коледа крие своята тайна на остров Свети Иван. Ага, но нека да не издаваме сега. За кого е предназначена тази книга? За малки, за големи, за родителите или по-скоро за децата? Ами, тя е за деца, за малки и за големи деца. Аз така би го формулирал. За малки, големи и още по-големи деца. Всъщност за деца от 1 до 101. Години. Години. Повече. Да, какво и повече. Какво ви вдъхнови да напишете тази книга? Защо се появява тя в този момент? Ако трябва да бъдем абсолютно искрени, в началото, когато започнахме да пишеме, не сме имали конкретна идея. Ето книгата, ще върви по този план, това ще се получи. Всичко беше изцяло спонтанно, плод на нашето въображение. Двама души да пишат заедно е интересно, беше предизвикателство. Имахте ли спорове, някои участъци от книгата, по които не се разбрахте как точно да изглеждат? Ами не, щом книгата е факт, значи сме се разбрали за всичко, но естествено имаше някои не точно спорове, а така творчески обмен на мисли и идеи. Надяваме се да е в интерес на читателите. Тя е по-твърдоглава, да държа да кажа. Иначе аз съм човека, който съм направил повече компромиси. Да ще го отбележа. Така е. По принцип мъжете трябва да са отстъпчиви. Нормално е. Така. Не, творческият процес нашия е изключително интересен, защото си е наш. Искахме да покажем един интересен поглед, един различен поглед на баба и дядо Коледа. Не просто като приказни герои, а като човешки същества. Те също имат, между другото, своя спор, като всеки един мъж и жена. Има философия и смятаме, че наистина хората биха намерили някаква поука. И най-интересното е, че ние чакаме Коледа цяла година, но за да дойде Коледа и да й се радваме, това е един процес. Извървяваме цяла една година. И всъщност тук е интересното. Дали има непослушни деца, това е също една интересна тема, има ли непослушни деца и ако те са непослушни, заслужават ли подаръци и въобще защо са непослушни, какво ги карат да бъдат непослушни? Какви са отговорите според вас? Заслужават ли непослушни? Нека да оставим малко, така да не разкриваме цялата тайна на дядо Коледа, тъй като не би било интересно вече, би било по-вълнуващо, ако просто хората прочетат книгата. Колко време ви отне написването всъщност? В Созопол казахте, че се е родила идеята, да. Ако разбрах правилно. Започнахме да пишеме преди няколко години, както казахме, на една почивка. И винаги си донаписвахме нещо до момента. Даже си донаписвахме, дето се казва, до преди 2 месеца. А всъщност по-лесно ли е да работите двамата в екип? Или е по-лесно всеки да излива мислите си и да създава книгата сам за себе си? Винаги в екип е по-забавно поне. Не по-лесно, но по-забавно поне за мен. Пробвали сме и двата варианта. И да, определено е по-забавно, когато работим двамата. Но сме пробвали тя да започне да пише и аз да продължа, както и обратното. Но определено да, най-забавно е, когато работим заедно. Както е и нашия разговор в момента. Вие ни задавате въпроса и ние продължаваме. Така е след една приказка. Казваш, че имало едно време. Едно зайче, което влязло в гората и срещнало говорещия елен. И ние ви подаваме тази тема, как вашето въображение би продължило нататък. Обсъждаме идеите и после ги... Всъщност във вашата книга присъства и баба Коледа. Образ, който като че ли не сме свикнали да виждаме особено много в коледните приказки. Как си я представяте вие и как е представена в книгата в този ред на мисли? Ами, като много красива дама.
Така. Да. Да, всъщност... Която... Баба Коледа в нашата книга не е баба, а тя е една красива жена на възраст, умна, интелигентна, която подкрепя мъжа си, защото мъжа е на такъв висок пост и отговорен. Така че тя е нужда да го подкрепи във всичко, което той прави. Малко объркаме, да, като че ли децата и представата им за дядо Коледа, с появата на баба Коледа. Как можем да ги успокоим? Каква е функцията на баба Коледа, освен подкрепа? Ако може така да кажем, когато прочитат книгата, съм сигурна, че децата ще симпатизират до самия край в по-голяма степен на баба Коледа, тъй като тя е по-добра към тях. Да не се окаже, но накрая дядо Коледа също... Да не се окаже, че за добротата на дядо Коледа всъщност стои баба Коледа, и както е онова клише, което всички много обичаме, зад всеки успял мъж стои под една жена, успяла жена. Ами да, клише е, да кажем, че е хубаво клише, така е. Имате ли любим момент от книгата, който малка част можем да прочетем или да разкажете на нашите зрители? Ами да. Между другото, има едно нещо, което искаме да споделиме, тъй като сигурно сте се досетили, че Созопол явно е любимия ни черноморски град. Ние искаме да върнем любовта на хората към Созопол също. Всички тия хора, които през годините много харесваха града, но сега казват: Созопол не е вече същия град, който ние познаваме с художниците, с романтиката. Там има строителство и така нататък. Нали, неща, които не се харесват на много хора. Но ние все още вярваме, че града си има своята романтика и си има своите тайни. И ето, дядо Коледа си крие тайната на остров Свети Иван, така че... Добре, всъщност казахме, че за пораснали деца. Кой беше първият човек, който прочете книгата, на който я поверихте? Нашата издателка. Така, тя е при нас, за съжаление, да, нашите зрители няма как да видят. Александра Йосифова, тя, да, ли ви подаде ръка за издаването? Тя ни подаде ръка в нейно лице, с любезното съдействие на Франкофонски клуб за развитие. Тя повярва в нас, както и клуба. Искаме да кажем, че в нашата Facebook страница ще публикуваме предстоящата премиера на книгата, която ще бъде през януари. Защо през януари коледната приказка? Ами искаме да продължиме просто магията на Коледа и през януари. Каква Ето беше... един разчупен и нестандартен поглед. А каква беше вашата Коледа? Има ли традиции, които задължително спазвате, които обичате, на които държите? Една от основните традиции е ухата да седи поне до края на февруари. Не, да бъде не, нашата уха е изкуствена. Имаме си две даже вкъщи. Много си ги харесваме. Изкуствени са не за друго, а защото като когато бях малка, много ни, предполагам, и той също споделя моето мнение, много ни беше мъчно да изхвърляме изсъхналите дръвчета. И така, има традиция и за съдени елхи да се купуват напоследък, което също го приветстваме, но така сме взели своето решение. Тези елхи са изкуствени в нас и не искаме да сечеме дърветата. Кое е най-голямото предизвикателство към вас, като творци, писатели, за издаването на една книга? Кое беше най-трудното? С повечето автори, които са ни идвали на гости, сме разговаряли, че всъщност издаването на една книга е доста скъпо удоволствие и доста често те не успяват да възвърнат дори парите, които са инвестирали, но любовта към книгите и това да оставиш нещо за следващите поколения ги мотивира да го правят. Така ли е при вас? Не, вярваме, да. Извинявам се. В случая наистина не е ефтино, не излиза ефтино да се издаде една книга. Александра, нашата издателка, много ни помогна. Всъщност тя, без нея нямаше как да се случи това. Книгата да се издаде, защото финансирането дойде изцяло от нея. И това беше страхотно за нас, защото много не си искаше книжката да види бял свят и да бъде издадена. Пък и вярваме, твърдо вярваме, че хората все повече ще купуват и ще подаряват книги, както нали, напоследък гледах гостувания на Георги Господинов, писател, който аз много харесвам. Калин Тързийски също. Цитирам тези писатели не за друго, защото те за мен са някаква такава свежа светлина в българското писателско пространство. И просто вярвам, че
има шанс хората в България чрез писане да могат да изкарват достойно своите пари. Кога ще бъде на книжния пазар? Казахте, че премиерата е през януари. Може ли да бъде намерена в книжарниците вече книжката или още? Все още не е в книжарниците. Всеки, който желая да си я закупи, би могъл да отвори нашата Facebook страница и да ни пише на лични съобщения или да се обади на телефона на издателството. Разбира се, предстои и разпространение по книжарниците, но не това е нашата идея. Истината е, че този тираж в момента е наистина малък и бутиков тираж, който сме направили. И се радваме, ако читателите просто се запознаят с книгата и ги докосне по някакъв начин. Беше нашето коледно чудо, така да го кажем. Пожелавам ви още много коледни чудеса и през цялата 2015 година. Благодаря ви за това, че бяхте при мен и успех. И ние благодариме. Благодаря.